Ти си правил всъщност Крис много неща преди да а, започне успеха ти с молец и да завиеш тотално вече в посоката на музиката, бил си включително в неправителствена организация против трафика на хора. Нека да поговорим малко за това и за този период от живота ти, защото според мен е нещо много ценно, което mm. си правил и това е един проблем, за който въобще не се говори толкова много. Да, всъщност е проблем, който е много широко разпространен и има много какво да се <laughs> говори и да се каже а, за него. Да, а, това НПО се казва А21 и всъщност е международна организация, която просто има представителство и в България. И беше много <laughs> интересен момент за мен, защото аз пък преди това бачках, Аз май нямам право да го кажа това нещо, но въобще линии модерирах видеа. Uh, бях модератор за една, за една uh, социална мрежа и в общини гледах нон-стоп някакви отвратителни <laughs> видеа, това беше между сервиторството и А21, правих това нещо. Мисля, и... че мрежа. Можем ли да я кажем? Еми, предполагам, че можем. То вече е минало толкова време за ли? TikTok, да, батя. Да, знаеш. Беше ужасно. Uh, и някакви дълги нощни смени, брато... А и гледаш извратени извратени клипове. гледаш и... извратени клипове през нощта. Спиш после през деня, после през нощта, пак бачкаш на някакви страшни депресии е, неща, е, Извинявай, Какви видеа са се качвали в TikTok, които ние не сме видели? Еми имаше много смисъл имаше самоубийства, разни, нали, голи жени, естествено имаже и така Човеки нататък. А, да самоубийства, майги тегавите бяха някакви самоубийства, някакви нали, изнасилвания и е, такива неща. Ма, не, бе ти не можеш си представиш това. Мрежа, брат, лена, е яко тега в мрежа, братле. Направо е. Направя no, ужас. Да. Е ужасно. да. повярвам. Чак до самоубийства ли се е стигал? Да, бе, да. Беше си даже... на ТикТок. Добре, кой идиот ще го направи? Смисъл, то е Не, ясно, че то, това няма то, да То по някой път, то по някой имаше, примерно, случило се някакв, някакъв катаклизъм от този тип. И, и просто плъзва. Такова масово хората го качват. Става просто, се, се не е един път някой да го качи и да го махнеш, ми някакъв тренд се и го качват. И ти махаш, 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 махаш. Тек... Само, че ти си един, а те са <laughs> милиони. Се, да, да, да. <laughs> не, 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 много скандално, наистина. Просто е ужас. Но така де, напуснах в един момент, защото то си трябваше вече. Но пък плащаха много добре. И можех да си бачкам от вкъщи. И ходих на море, и си бачках от на море И гледаш клипчета, и гледаш клипчета, нали? Топ! И така, се тая. А, напуснах го вече в някакъв момент, защото не, Аз не, не може между гадно е, братле, много е гадно. Малко да отпусна. Малко да отпусна, бе. голяма работа. И, и така, да. Отих тогава в А21, което беше също много готин така момент, защото тогава точно, нали, буквално се молих за, за по-хубава работа и викаме, господи, мога по така да, да измислиме нещо. И това се появи буквално на първия а месец. Дали му го казваш на Господ? А, буквално, буквално. <laughs> да, да направим някаква схемичка. <laughs> и, и точно защото аз пък винаги съм бил мега неразумен с, с парите. И в общинството, което имам, винаги съм го изхарчвал. <laughs> и си бех събрал там от работата 2000 примерно имах. И края на месеца вече те отидат към 100. <съща> да ми останат. <съща> нещо е Милишки, такова. Я. Еми съм, той лято сеш се на морето, кой е нещо занулих. И изкочи това и беше много яко, защото наистина беше точно това, за което се молих тогава. Исках да е нещо смислено, исках да е нещо, което, което е качествено. И, и нали, от което ще мога да се, да се издържам, но наистина на първо място беше просто, че исках нещо вече, което да има смисъл, се, да, да остава следа. И, и там бачках на, на позиция, която беше в общини, и се занимаваше с разпространяването на информацията за трафика на хора повече и с нали, така наречените таргет групи които таргет групи в обща линия са всички. <laughs> нали? Има някои, които са малко по-застрашени, има други, които, които не са толкова. Но обикалях по разни училища, по разни а, общества, които са в неравностойно положение. И така нататък. И разказвах а, за този проблем. А, има абе, е ли си тогава някакви взаимодействия с истински сводници? С сводници? Не, но съм имал взаимодействия с... А така наречените жертви, нали, които на нашата организация беше нали, спасила от трафик на хора някъде. И, а... а защо нали, така ги... наречени? Те не са ли жертви? Те са жертви, да. Просто мен тази дума винаги ми е била... <рък> да, знам, на английски звучи по-добре. <рък> на английски как са кажеш? victims. Да. Нали? Пък на български жертва е некак си много такъв... По-харше самата дума, малко и една такава... Не, не си я харесва. Не думата. ме е кефи, да. да. Братя и сестри, бързо прекъсване на разговора ми с Крис Макаров, за да ви напомня, че половината от зрителите на канала Чефо все още не са се абонирали. И ще ви дърпам ушите. Така че, моментално, цъкнете един абонамент, цъкнете една камбанка хората, които все още не сте го направили. Така аз ще събера още повече смелост за да каня и включително международни звезди, като Тейлор Свифт, Дуалипа и. Кондолиза Райс. Благодаря. А, но да, с, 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 с такива момичета и мъже съм имал неведнъж срещи, защото нали, нашата организация има... Аз все още нали, говоря. <laughs> нашата организация нали, вече не работя там, но, но се чувствам като част от цялата нещо до ден днешен. А, има така наречения шелтер, в който нали, се прибират дамите и помагаме на тях нали, да, да се реинтегрират в обществото, защото то често пъти наистина е съпроводено с доста сериозни психически някакви травми и много трудно се, се връщат хората в нормално някакси съществуване. Само за жени ли става дума и само за проституция ли става дума? Не, не, по никакъв начин. То даже... Да, има няколко вида трафик на хора. Единият трафик на хора с цел сексуална експлоатация, който е нали, съответната проституция, за която говорим. И там са главно нали, жени, но не само. От младсинствата ли главно? Еми, Процента е горе-долу 70 на 30, примерно. Нещо е такова. Да, има много от младсинствата, но има и много е, българки, също, които биват изнасени за, за други държави за Германия, за Холандия <същи> и така нататък. <същи> <същи> Те са три вида държави. Нашата, нашата е държава източник. Държава през която. Преминава и държава-реципиент, <съща>, нали, в която вече отиват съответните жертви. Нашата е държава източник. Ние, ние всъщност, поне когато бачках аз, такава беше а, статистиката, но бяхме на второ място по износ на хора в цяла Европа. И ние сме За, дали с... нещо на света, да. както се казва. <съща> Но да, трафик на хора с цел сексуална експлуатация е единия вид, но другия вид е трудова експлуатация. Тоест е. всичките тези истории, които чуваме ние, че някой отишъл в Англия да бере ягоди и, и така нататък и го прецакват, това е чиста проба трафик на хора с цел трудова експлуатация. Мисъл, буквално... И, и това се случва супер много. Мисъл, наистина... Е, мега, мега разпространен а, вариант. Често пъти им взимат нали, а, и документите, не ги пускат да се върнат и така нататък. Нали, при при по-тежките случаи се случва и това. А, буквално а... си е като, като Рубия такова. Да. да. Аз обаче малко ми се бият в момента в съзнанието е, двата случая, в които единия, в единия човекът знае къде отива, и той умишлено решава М. да. Нали последва такъв път в живота си и в другия случай, когато човекът не знае в какво се забърква. Mm. Кои са по-разпространените? Ми, то често пъти... По-често не знае човек в какво се забърква. Тоест, в смисъл, че той, че той не знае м... целта на човека, с който защото обикновено как се случва, идва някой при теб и ти казва, бе, пич, нямаш никакви кинти, дай тук съм ти намерил една работа, ще отидем и къде си, ще свършим тази работа и ще ни платят много добре. В крайна сметка се оказва, че отиваме, свършваме 20 пъти повече от тази работа, която аз ти съм ти казал нищо. и не ти плащам нищо на всичкото. Отгоре мое да те бие, мое да те тако. Тоест, ти си взел съзнателното решение, да бе, искам да отида да изкарам тия пари, но проблема тук вече е, че ти не ги изкарваш във всъщност и не само, че не ги изкарваш, Ами се връщаш по-зле, отколкото да. <съкък> нали си бил. Ако изобщо се върнеш, защото се случва. Така че нали, по някой път не се и връщат, особено ако. Нали, имат малко повече информация за самата организация и така нататък и така нататък се Ликвидират случва, да ли? се стигне и до убийство, да, естествено. Работил ли си по такива случаи? Ами а аз лично а, нали, това ти кажа, че моята задача беше по-скоро да разпространявам тази информация. Нали, а... Т.е. то си има три, три отделни сегмента в нашата, а... в нашата организация. Аз бях по това, който е по разпространението на информацията, т.е. превенция на, на това изобщо да се стигне до този момент. Отиваш си... по училище и обясняваш. Да, и обяснявам. Ако този това дойде това... и ти каже това, да знаеш, че. Това... Тоест, всъщност, така, точно е всъщност. Така, е така, да, да, така, Особено нали, по училища в, в, квартали и градове, където това е много разпространено. Си беше много тежко. Аз съм имал случаи, в които отивам на подобен тип презентация, говоря си с децата и едното децата ви казва, да бе, той е тук, Чичо, еди кой си, минава тук с буса и ги, и ги събира, нали, тук да ходят да, да бачкат сещата. И те го знаят и това за тях е Нормал. нормално, нормално братле. Това е нормално по някакъв начин. Но този чичко плаща ли въобще нещо? Нищо не плаща. Просто обещава, че ще плати другото, което е много нормално. Нали? Особено пък и в ромските общества. Той е некак си част от а, културата по някакъв начин. А, но страшно много се продават бебета. А, което също е друг вид трафик на хора. А, а кой би искал да си купи бебе? Ми, се, те, те бебета могат да се продават по много причини. Едната причина е, примерно, ако някое богато семейство в Гърция няма, няма възможност да има деца. Си купува бебе нелегално от Ето България. Има толкова много домове. Да, само че процедурите са много дълги, много е сложно и така нататък. Това е най-прекрасният вариант, който мога да се случи на едно подобно бебе. Да. А... Какво друго се случва с бебетата? Ами, в смисъл, за съжаление э, има всекакви извратеняци на този свят. Та се купуват и бебета за сексуална експлуатация, купуват и бебета за органи и така нататък. Главно за Гърция изнасяме ние <съща> бебета от, от България. А, така де, това, което исках да кажа е, че в а, ромските общества някак си го имат. Сеща се като нормално, сега ще направя едно бебе за да го продам. Кайнда. Kinda... Кайн да мислене, не, защото нали, са, са бедни, нямат пари и знаят, че еди си кой има топла връзка с а, гърците, прияно им дава 5 хиляди, приедно за това бе. Той там го продава за 50 евро, прияно, 50 хиляди евро. Тук го, и, и го взима от ромката за 5, но тя знае, ето сега тук след а, тия месец ще изкарам толкова, така, така така Никога не съм предполагал, че разгора не ще ни достигне до тук. Тегаво е много, да, да. И аз, се радвам, и, са... и се <laughs> радвам, <laughs> защото за тези неща да. трябва да се говори аз. Mm. Включително дори не съм предполагал, че mm. се случва в такъв мащаб.